Говорейки за автентично, искам да ви покажа нещо. Какво се получава, ако оставиш кошер празен, без рамки, върху които пчелите да изградят пити? Получава се National Geographic. Пчелите пълнят кошера с далаци, восъчни далаци. Произвеждат восъка сами, изграждат си восъчни далаци и отново пригодяват кошера за живот. Оказва се, че далеч не е лесна задача да изрежеш цял корпус с восъчни далаци. Затова оставих последното парче, за да го споделя с вас. На мен ме текат слюнките и едва се сдържам да не опитам моето си парче, което съм си отделил и съм си го нарекал, че ще си го хапвам аз. А това тук е твоето парче. Споделям го с радост. Чудно.